Пирингот Селчев победи в един нелек матч, наигран на тежък терен. Вашият колега преди малко похвали отбора на Пирин, но също така и каза, че Пирингот Селчев е изненадал до гостите с нефутболни неща. Вашето мнение и отговора му? Нямам коментар за това какво е казал моя колега, не ме интересува. Той си има мнение и си казва момчето. Аз единствено мога да коментирам играта на Пирингот Селчев. Благодаря на футболистите, че след такава тежка загуба от ССК, те се умяха да се вдигнат, направиха приличен матч, победихме с 1-0. Разбира се, като турнирен резултат 2-0 и 3-0 щеше да ни удовлетвори малко повече и малко по-голямо спокойствие за реванша. Благодаря на тези фенове, които дойдоха и подкрепиха нашия отбор след такъв тежък матч. На този тежък терен наистина пропуснахме и шансове. Има и доста умора натрупана в футболистите и затова на този изключително тежък терен стана такъв матч. Но мисля, че Нефтохимик нямаха чисто голово положение. Ако вие сте намерили, някой сте го видяли, това е моето мнение. Повече не искам да коментирам. Това е един добър състав. Не напразно са на първо място там в Б група и дано влезнат в А група. И до година живот и здраве да се срещне на ниво А група. Въпреки че имаме реванш, който да изиграеме. Очаква се да бъде нелек реванш, но ние все пак имаме предимство от един гол. Въпроси ви? Имате ли? Добре.